Можехме да отидем там да играем. Добре, ще следим там. Катеричка, да, виж къде е. На щупеното конче седи. Нали, Поли? Аз първо се затворя и си е моя. А може ли да се затвори, Поли, че ми духа на главата? Ето го позела. Не, първо долу ще следим, после се върнем. Там долу има па други играчки. Там на ресторант ще отидем.